Дано планът се получи. Това е само един голям план, но докъде ще го докараме, един Господ знае. Ето тук има забранен път, който ни вкарва във вътрешността на джунглата. Да, бе! Леко метеорологичните условия се промениха. Здравейте, приятели, и добре дошли в моя YouTube канал. Днес, както сте разбрали от заглавието на това видео, ще бъде един влог, свързан с нашето пътуване до Португалия. Решението за това пътуване беше много спонтанно, тъй като има едно приложение, наречено Skyscanner, чрез което може да следите възможно най-евтините полети до различни дестинации, като там има възможност да въведете само началната си точка, от която искате да тръгнете, и съответно може да не въвеждате място, може да е за навсякъде и може да не въвеждате дата, т.е. да е за по всяко време. И самото приложение ви изкарва някакви много евтини полети за различни дестинации, оттам вече вие си избирате. И така ние решихме, че ще пътуваме точно до Португалия, тъй като ни изкочиха много евтини полети. И си казахме защо пък не. Но до сега не ни се е случвало да пътуваме никъде с децата, освен от Англия до България. Малко ни е притеснено, всъщност на мен ми е малко притеснено, защото има толкова много неща, за които човек трябва да помисли. От към пюренца, каши, лъжички, купички, памперси, кърпички и какво ли още не. Но сега набързо ще ви разкажа всъщност каква е цялата организация и дано да успея да вдъхновя някой друг и той да вземе решение да попътува така, особено с деца, тъй като всъщност да, може би е малко сложно, ще видим в процеса на пътуване. Още не се е случило. Тази вечер в 3 часа през нощта тръгваме. Та ще видим как ще премине, но планът е такъв. Ние живеем в Бирмингъм. От Бирмингъм си хващаме колата и пътуваме до Лондон. В Лондон до летище Стансет си оставяме колата на паркинг и оттам си хващаме самолета до Португалия, Порто. Пристигаме с самолета в Порто, оттам трябва да си хванем метро. С това метро аз съм проучила коя точно линия и на коя точно метростанция трябва да слезем в самия град, в центъра на Порто. Да хващаме се метрото, слизаме в центъра на Порто. Вече като пристигнем в Порто, сме си отбелязали точно кои забележителности искаме да разгледаме в самия град и цял ден ще се помотаме из Порто, ще хапнем, ще пием кафе, ще разглеждаме и след обеда трябва да си хванем някакъв превоз, не знам какъв, или такси, или някакъв автобус, който ще ни откара до автогарата. А от автогарата вече съм резервирала билет за автобус за 4 мъни, който ще ни откара до местност Синтра. Там всъщност е нашата квартира. Ще пристигнем доста късно вечерта в Синтра и сме си букнали апартамент. Него го намерихме от приложението Airbnb. Препоръчвам го, защото е много по-евтино, отколкото Booking или различни сайтове за хотели и така нататък. В това приложение има обяви от частни наемодатели и всъщност са на доста по-изгодни цени. Та намерихме си удобен апартамент, в който ще останем за целия престой. Всъщност престоя ни ще бъде 4 пълни дни, 3 нощувки. Не е много, но с деца толкова. Мисля, че това е предела на нашите възможности. А пък и все пак голямото дете ще отсъства от училище 2 дни, мъжът ми ще отсъства от работа 2 дни. Така че събота, неделя, понеделник и вторник, късно вечерта чак ще се приберем. Достатъчно ми се вижда. На следващата сутрин, когато се събудим в Синтра, всъщност Синтра е една много известна местност
и има много забележителности, има разни замъци, замъка Пена и там някакви други. На място вече по-подробно ще обясняваме, в зависимост от това какво успеем да видим, защото не се знае. Там особено прехода май не е бил много лесен. Бебето ще е на кенгуру с нас. Каката ще си върви, няма да имаме никакви тротинетки и разни такива помощни средства, а пък мисля, че е достатъчно голяма, за да сложим такъв борд на количката. Всъщност количката ще я вземем, но специално на тази местност Синтра не е подходящо за бебешка количка, така че ще носим и кенгуру с нас и точно в този ден бебето ще е изцяло носено на кенгуру. На следващия ден в понеделник ще планате. Какъв е плана? Какво ще се получи? Все още не знаем. Да си хванем автобус, който ще ни откара до още две забележителности. Едното беше град Кашкаиш, другото не съм много сигурна за името. Някакви скали на брега, на ръба. По-добре да не го казвам, да не взема да се изложа нещо, но в самия влог вече ще го видим, ще обяснявам точно къде се намираме. И с автобус трябва да се върнем обратно до квартирата, в която ще спим. И вече на последния ден ще се събудим и има влак от тази местност Синтра. С влак ще се придвижим до Лисабон. Последния ден ще разглеждаме цял ден Лисабон. И късно вечерта ще трябва да отидем на летището и да си хвалим самолета обратно за Лондон. И оттам да си вземем колата и да се върнем в Бирмингъм. Дано планът се получи. Това е само един голям план, но докъде ще го докараме, един Господ знае. Сега ти първо ми предстои да стягам багаж. Забравих да вметна, че за да ви излезе възможно най-изгодно и ефтино, препоръчвам да не пътувате с багаж. Тоест да не си буквате допълнителни 20 кг или 10 кг ръчен багаж, защото това допълнително ще ви оскъпи самолетните билети. Ние ги намерихме толкова изгодно. Мисля, че 17 паунда на човек в двете посоки са билетите ни. Не, ще ви излъжа. Не. Беше към 17 паунда на човек в посока, което пак е изключително ефтино за самолетни билети, но ако бяхме си букнали и багаж, щеше да ни се оскъпи доста. Та без багаж имате право да вземете една раница с размер 30 на 40 на 20, нещо такова, до, мисля, че 10 кг може да е, но трябва да е раничка, като дамска чанта, нещо такова, но и раница е позволено и ние смятаме да пътуваме с раници и за 4 дена багаж мисля, че са ни предостатъчни. Трябва да приготвя храна за бебето. Там малко сложно ми се вижда, но сега ще ви покажа какво съм замислила. Сега набързо ще обясня за храната, тъй като бебето най-много ме притеснява с яденето. Ние сме лесни, но бебето... Взела съм най-различни ето такива на Ella's Kitchen. Тези са много популярни тук в Англия. Не знам дали в България ги има, но са много удобни, тъй като са в ето такива пакетчета. Може да се пъхне директно в някакъв съд с гореща вода и да се стопли. Развинтва се капачката и се изтисква директно в лъжичката и се храни бебето. Има ги десерти, има и основни зеленчукови местни пюрета. Доста са удобни и мисля, че заемат най-малко място. Взела съм ето това готово адаптирано мляко, което ако нямам възможност да приготвя сухото, просто да си налея в шишенцето, но това ще е просто за всеки случай. Отделно ще си нося кутия с адаптирано мляко, като най-удобно ще съм си разделила дозичките тук. Това е такава кутийка с 3 разделения за пътуване, в която много лесно може да си сложите точно толкова, колкото ви е нужно. Ще взема тази каша лека нож. Мисля, че в България така се наричат каша лека нож, която се дава точно, мисля, че на последното хранене, преди заспиване или предпоследното, ако детето ви много иска да пие мляко като малко преди заспиване, давате му каша лека нощ и повярвайте ми, спи доста по-спокойно през нощта, тъй като нашата малка госпожа се събужда по няколко пъти все още нощем, иска да суче, тъй като все още сме хем на кърмене, хем на дохранвам с изкуствено мляко, сложна работа. Този термос ще взема с нас с самолета. Мисля, че след като пътуваме с бебе, имаме право да си носим вода. Отиваме да стягаме багажа.
Искам само да ви покажа, че раницата след напълването на целия багаж остана дори наполовина празна. Тоест аз мога доста още неща да събера вътре. Даже си мисля, че нещо мога да пъхна. Какво искаш да кажеш? Криси! Колата сме 4 часа сутринта или 4 без нещо е даже. Запътили сме се към летище Стансет. Всички са будни. Как ме гледат? Пламен още не бил буден. Той кара на 2 кафета. Така че приключението започва. Здравейте хора! Качихме се на самолета на време. Пътувахме, полета беше много лек. Симона ела тук. И когато слязахме от самолета, трябваше да си изчакаме само количката и след това... Отивам към метрото! Да, сега трябва да се качим на метро, за да стигнем до центъра на Порто. И това, което се случи, е да си купим билети, ето тези карти, които трябваше да заредим с някакви билети. И сега чакаме метрото, на метростанцията сме. Идва. Трябва да слезем на гара Трианде, нещо такова. Дано се озовем на правилното място. Този е от другата страна, мамо. Ето го, пинко-розовата пантера. Значи трябва да ви кажа, че по 24 Kitchen гледахме предаване на Антони Бурден, предаването, където обикаля и беше дошъл специално в Порто в ето това заведение Газела и яде някакви традиционни сандвичи, така че ние дойдохме, отбелязахме си го на картата и специално до тук. Сега ще пробваме тези сандвичи на Газела. Да видим хубави ли са или не са хубави. Чин-чин! Чин-чин! Това са традиционните португалски сандвичи, които Антони Бурден беше дошъл тук специално да ги яде. Така че нека да пробваме. Този е люд, този не е люд. Гледай, кой ще си вземе сандвич. Чакай, мамо, това не е за тебе. Миличко, и той иска да си пуса. Много вкусно.
хора, не мога да ви опиша колко е високо тук, то не си личи, обаче направо ме е страх даже да се надвеся, за да покажа колко е всъщност високо. Ако кажа на някой, че съм скачала с бънджи, няма да ми повярва. Thank you. Sorry? English? Yeah. It's your first time in here? Yes. First. You're welcome. Can we take a picture? You see at the end if you like it. No, thank you. Thank you. Ще ни затворят. Ви да няма да ни затворят. Много страхно е. Къде сме, мамо? Защо ако не ви затворят очите? Ами нищо. Затворят. Не. Не, мамо. Уау! Не. Не, мамо. Вижте тераса с какта си. Уау! Има тук. Искам да дам О, В момента е 6:20 вечерта, качихме се в такси и сега трябва да отидем до автогарата Кампания в Порто и закъсняваме. Имаме пукнати билети за автобус. Ако изтървем автобуса, няма други автобуси, не можем да стигнем до място, къде сме си резервирали квартирата, в която ще спим. Просто сме мисля, че 13 минути докато стигнем до гарата, а автобуса ни е след около 20 и ако просто има някакво задръстване или нещо, не ми се мисля. Нашите герои, екскурзианти, дано стигнем. Нищо не се знае още. Успяхме да си хванем автобуса абсолютно на коса. Може би в последните 2 минути бяхме там. Да. Ако бяхме закъсняли още 2 минути, нямаше шанс сега сме тук. А в момента сме в центъра на Синтра. Няма никой. Оле, след 30 секунди ми се изключва телефона. И в момента се търсим квартирата. Имаме инструкции от нашия хазяин. Даре, какъв хазяин? Този, който е от Airbnb. И сега ще се отключим квартирата и така. Хайде. Чао! Добре. Пристигнахме. Беше много стръмно да се качим до тук. Как е апартаментчето? Добре, бива. Банята. Бива. Тук имаме двуетажно легло. Кухня. Кухнята си бива. Че супер е! На центъра на Синтра сме. Юху! Криси, къде си, мамо? Вече сме в Синтра, наспахме се. Планът днес е да пием кафе. Малко да свежнем, да си оправим малко багажа и тръгваме. Качваме се горе по хълмовете на Синтра. Там е пълно с крепости, дворци. Като най-известният дворец е Пена. Като цяло Синтра е на около 30 км от Лисабон и е една от най-предпочитаните дестинации тук в района. Така че днес ще бъде отново един доста туристически ден.
Уоу! Не сме позволени. Разгледахме няколко от замъците, обаче се оказа, че сме тръгнали по грешния път и решихме, ето тук има забранен път, който ни вкарва във вътрешността на джунглата. Давай! И сега прескочихме една ограда и тръгнахме по някакъв забранен път, който всъщност ни изкарва от основния път туристически и минаваме по някаква абсолютно забранена за туристи зона. Но пък за нас, според нас, това ще е доста по-интересно приключение. И решихме, че тръгваме насам. Каквото ще да става. Трябва да се слеем с португалската природа. Това е неизследван от туристите път. Това никъде няма да го видите по туристическите видеа. Това е само за приключенци. Вау, гледай, пълно е спалме. Една маймунка имаме. Леко метеорологичните условия се промениха. Все още сме в нищото, но пък цепим през самата гора до към най-основния замък, който искахме да стигнем. Всъщност ние минахме някакъв абсолютно такъв път, забранен път, да, но просто през средата на гора или джунгла, или как се нарича, вече не знам. На нищото и просто цепим не по главния път туристически, ами през самата гора. Много е яко. Само да не се случи нещо като дъжд. Има 20% го дават възможност да завали. Да видим, ако се случи, случи се. Такъв ни бил късмета. Явно от тук не трябва да се минава. Ето сега излизаме на главния път. Само, че ние минахме точно от най-хубавата част. Според мен добре, че взехме това решение. Да, мисля, че сме натам, за да стигнем до мале каква мъгла. Сега ще видя на картата. Право нагоре към пена. Вече 4 часа върви. Виж. Кръсто е будна. Объркахме пътя. Мама, следваме и тези. Вече вървим над 4 часа. Объркахме 1000 пъти пътя. Излязахме от забранената зона, влязахме в основния път, объркахме го 300 пъти. И сега вече сме почти изкачени до Пена Палас.
И един човек ни каза, че Пена палас не е чак толкова хубав отвътре, а по-скоро е най-хубав отвън. Така че ще го видим отвън. И гледката била много хубава, обаче... И гледката била страхотна. И нищо няма да може да видим от самата гледка. Но в крайна сметка ние си изпълнихме мисията и стигнахме до нашата цел. Кържиличи. Така. Това беше от мен. Много е мъгливо и така капи от дърветата. Обаче пък е интересно. Също ще се върнем и ще влезем в един друг замък, който всъщност отвътре бил още по-красив. Така че приключението продължава. Айде, влязахме в замък Кинтала Лагарарайда. Какво беше? Кинтара ла. Да, мамо, снимам те. Wow! Ah oui, il faut descendre. Moi, je voulais sortir là en bas. Ouais, attends, je te fais le... Donc ça aurait été dommage de ne pas voir ça. C'est un peu l'inspiration bouddhisme, tu vois. Мони, ти била ли си, мамо, в пещера? Да. Къде, мамо? Виж, това е вътре в скалите. В момента сме вътре в самата скала, мамо. Качваме се на някакви стълби. Чао, малеби. О, сега много трудно, трябва да пуснеш. Виждаш крепостите на замъката и там. Виж това какво птиче. Аз го снимах много красиво. Ето го най-накрая замъка. Да си поделим хангсантали. Ето този човек.
А след обиколката на замъка се разходихме до най-близкият пазар и си напазарихме страхотни морски неща, с които си приготвихме една невероятна португалска вечеря. Добро утро от ден 3! Благодаря ви, че гледахте и не забравяйте да се абонирате за канала ми. Чао!